за момент, защото отиваме към кулоарите на парламента и стартираме политическите ни разговори. За мен е удоволствие да представя в нашия ефир Етиен Леви, който обаче сега ще представя като народен представител от партия Величие. Здравейте, господин Леви. Добро утро на вас и на целият екип. Какво се случва при вас, господин Леви? Да започнем първо с формация Величие. На 9 юни бяха изборите, месец по-късно. Усещате ли, че това е вашето място, това е вашата формация след всичко, което се случи, изговори и продължава да тече като сюжетна линия в Величие? Вижте, ще се опитам да бъда максимално откровен. Все още не го чувствам като мое място, защото е нещо ново. Аз съм човек на сцената дълги години, вие знаете това. И отделно и другата сцена на моята преподавателска дейност. Там се чувствам като риба във вода. Тук още, както се казва, навлизам, адаптирам се, но явно се оказва, че съм доста адаптивен, защото от времето 19 юни, когато положихме клетва, до днешния ден, се появява парламента като една школа, която се равнява според мен, чисто шеговито го казвам, като две магнаурски школи. Защото човек научава много неща за някакви ситуации, които се случват, някакви, както ги наричат, уйдурми. И на мен ми е много интересно да наблюдавам от нашите места надолу, към първите, както амфитеатрално, какви неща се случват. Вероятно наистина, да. Вероятно наистина е любопитно да гледа човек отвътре как се прави политика в България. Обаче аз имам предвид нещо друго, като ви зададох този въпрос. Дали това са вашите хора, сред които сте обградени в парламентарната ви група? Как се чувствате, когато чуете заглавия, като например, цитирам колегите от Офнюс и Велим Михайлов, двоеточие Марков и Василева, вън или се цепим, полковникът заплаши с убийство 5 жени от Величие. Доста шокиращи заглавия прочетохме последните дни. Това е последното от снощи, малко след 10 часа вечерта. Когато се бяхме събрали след приключване на заседанието, нашата парламентарна група се събра и всички присъствахме. На всичкото отгоре аз почерпих нашата парламентарна група, защото вчера бях рожденник. Роден съм на 3 юли и така пожелаха ми, тръгна много добре. След това вече застанаха така едни спорове, но има напрежение, но не бих казал, че е нещо, кой знае какво фрапиращо, което да е по-различно от всичко, което се чувства, нали, в държавата. Хората го чувстват навънка и почват да стават много безразлични. Има много издигнати хора. Аз съм човек, който е миролюбив, обичам консенсуса, обичам изгладените човешки взаимоотношения, не съм агресивен, мога да стана и то само в крайен случай, когато нещата просто излезат извън контрол. Но то пак ще е с желанието, нали, да потуша, ако има някакъв, кой знае какъв спор. Напрежение безспорно има. И то е предизвикано от външни фактори. Прекалено много. Нямам представа кой. Аз лично не се познавам с господин Ивелин Михайлов. Нито съм още член на тази партия. Аз съм с гражданска квота и на мен ми е гласувано доверие. Аз съм поканен от господин Николай Марков, от госпожа Виктория Василева. И на вчерашния спор, уверявам ви, че няма в никакъв случай да кажа някаква лъжа. Никой не е заплашвал, която и да е от дамите в нашата парламентарна група. Такова поведение, никой от нас има много елегантни хора, даже ние още първия ден, когато влизахме в парламента, така поехме една инициатива да говорим с всички останали колеги на високо ниво и учтивата форма, вие, да бъде заложена, защото чухме много обиди. Много обиди. Аз такова чудо дори в зоопарка не съм видял. Сега, кажете ми накратко, групата е единна ли е към днешна дата или предстои разцепление, за каквото говори Ивелин Михайлов, когато вие казвате, че не познавате лично? Не познавам лично. Виждал съм го само един път на 6 юни, няколко дена преди изборите, където бяхме в голямата среща в зала номер 3 на Националния дворец на културата. Видях го заброени 10-15 минути и седяхме на президиума там. Да. Тримата. Господин Николай Марков, господин Ивелин Михайлов и аз. След това трябваше да излеза за известно време и веднага се върнах. Това ми беше единственото виждане с него. Добре, по отношение на групата.
По отношение на групата, напрежение има, до този момент разцепление все още няма. Ако има такова, уверявам ви, че то ще се разбере. Не знам какви са факторите отвънка и кой въобще действа. Какви са идеите? Вие много добре знаете, че всичко тръгна от първото ни гласуване за една комисия, където бяхме подкрепили госпожа Анна Александрова. Значи, това тръгна като едва ли не като предателство, без хората да съзнават. В България явно хората не мислят. След това действа... тема беше и председателя на парламента. Моля, да. Ние тогава бяхме гласували против. Нали, бяхме се гласували против или въздържали се. Връщам ви на напрежението, понеже споменавате и използвате тази дума няколко пъти. Напрежение в групата сте категоричен, че има. Откъде идва това напрежение? Аз ви казах, че със сигурност идва от външни фактори, като влияят на някои от нашите парламентарни колеги. Външен фактор ли е Ивелин Михайлов? Хайде така да... Нямам представа дали е точно той. Или упълномощени хора. Вижте, аз нямам право да бъда съдник, за да не бъда съден. Не съди, за да не бъде съден. До доказване на някои неща никой няма право да каза или да обвинява. Най-малко аз съм човека, който трябва да обвинител. Защото... Питам се друго, чисто журналистически се задавам този въпрос. Има лидер партията, нали така? И това е Николай Марков. Партията и парламентарната група е лидера ни, господин Николай Марков. Така, какви са тези други външни фактори, които могат да минават без знанието на лидера и на групата, и на партията? Тоест би трябвало да сте наясно къде идва е този натиск. Много ми е любопитно на мене самия. Искам да разбера, защото не е редно вмешателство отвънка, когато парламентарната група трябва да си върши работата. Това просто не е редно. Не може човек да постъпва емоционално и много хора са набъркани. Всеки започва да дава акъл, всички започват да обвиняват, да викат предатели. С кое сме предали? Добре, господин Леви, стои ли на дневен ред и на масата пред вас варианта, в който вие като част от гражданска квота на парламентарна група да станете независим депутат? Разсъждавате ли в тази посока и някак дърпа ли ви тази идея? Ами вижте, по принцип аз винаги съм работил, откакто се помня, и на сцената съм работил в група и за мен силата е групата. Ако има хора, които желаят да се отцепят, ще се замисля дали ще остана независим депутат, защото при мен винаги като менталитет, като начин на разбиране, групата прави силата. Винаги би трябвало да сме единни. Тоест, по-скоро бихте се останали във величие и там виждате все още вашето място. Аз бих останал с хората, които са ме поканили. Бих останал с хората, защото съм известен като изключително лоялен човек. Никога не съм предал няког, който ми е подал ръка или който ме е покани. А усещате ли такава лоялност от другата страна? От страната на господин Николай Марков, госпожа Виктория Василева, Дарин Георгиев, Георги Куков, Радостин Колев. Искам да ви кажа, че от много хора участваме с изключително лоялно и ги чувствам същото към мен. Благодаря ви, господин Леви, за това, че застанахте пред камерата ни. Любопитен ми е обаче онзи нюанс, който и вие не можахте да споделите за напрежението и натиска отвън. Същевременно ще продължим да следим как ще се развиват тези трудно проследими вече, защото са много сюжетни линии, свързани с формацията Величие. Да. И дали ще се стигне до разцепление на групата. Да. Едно изречение. Само с едно изречение, да. Няма да ви бава. Всичко, което се случва за тези хора, които сме преживяли много неща, това, което се случва отвънка, е изключително недостойно. Ако това нещо повлияе, за да се разцепи парламентарната ни група, аз лично го окачествявам като изключително недостойно. Благодаря ви, господин Леви, за този прекрасен разговор. Прекрасен ден на вас и вашия екип. Благодаря ви. Етиен Леви, народен представител от партия Величие, пред камерата ни в кулуарите, уважаеми зрители. Реклама и влизаме вече на политическия терен, не буквално, а с моите следващи гости. Очаквам тук при мен Калина Крумова.